Едно от най-модерните в България в момента е оградни системи тип штора, комбинация от врати, двукрили, пешеходни, плъзгащи, изключително здрава и надежна, дебели колове, които не позволяват да се огъва. Силата на тази ограда е в инженерната мисъл, която сме заложили, когато сме я проектирали, когато сме я мислили по какъв начин да стане. Много висок клас на поцинкования материал, много висок клас на праховото покритие, много висок клас крепежни елементи, които ни позволяват ръждясване, ни позволяват разтягането като при попнита, който попнит ние също сме го използвали, но във времето сме се отказали от него. Минахме на сертифициран винт на Hilti. Благодарение на профила, който е с много голям берт тук и има много голямо усилие при натиск. Издръжливостта при него е много по-голяма при ветрове, бури. Пръска оградата. Той така пръска, че не изпръска. Виж сега как се оттича самата вода, как капи. От вътрешната страна също има процеп, който позволява водата също да се оттича. По този начин не задържа вода, самия ламел, и тя стига додолу, където е мястото. Това представляват рамките преди да се бояди с прахово. Шлайфането е на много високо ниво, нали? Старателно. Няколко диска ламелни се минава. Планките, които използваме, са с 6 мм дебелина, подцинковане, роботизирана машина за заварене на колчета. Заповядайте, минете. Това тук е работилничката на дядо Коледа. Голяма част от производството се извършва в тази част на цеха. Ето го ламелния профил, който сме патентовали, който е с наклон за оттичане на водата, с много изразителни чупки. Реално, като духа вятъра и ни се причупва и стои изключително красиво. Много произведени вратички за наши клиенти, които си очакват доставките и монтажите. Готовата продукция, след като сме я произвели, след като сме я боядисали, стрейчоваме, опаковаме бушчетата на заден, товарим и заминаваме на монтаж. Оградни пана създават нещо истинско, което е трайно и качествено. Гаранционен, извън гаранционен сервис, поддръжка, което имате нужда, ние сме на среща. Може да не намерите на Оградни пана BG или на посочения телефон.